Идеала за воин, скалния орел. Пера от млад скален орел на главата на вожда. Защо не е от възрастен? 94-5 двойки са в момента. Нашата популация е осакатена. Най-голям проблем е незаконното залагане на отровни примамки. Новите територии традиционно са териториалните му полети са вълнообразни. И аз там знам, че на 6 км има друга двойка и почвам да гледам усилено. Ако гледат така, не могат да я увеличат. За да я увеличат, така трябва да правят 6-7 см. Както е орел, хваща другия, примерно и тук. Въртяли са падали. Едното с предавател, другото с предавател. Виждате как хибрид. Можно и в България някъде да има такъв орел. Огромна разлика между мъжкия и женския. Дори да нямате опит, гледате този профил. Защо орела пикира след костенурката? Коруби от костенурки и ги изхвърля на някъде. Това никой не го е виждал в България от тогава. Какви са очакванията? Какво ви доведе на тази лекция? Да ви разкажа за скалния орел. 25 години след като станах студент в биологическия факултет. Исках с него да работя още от ученик, но не можех да си повярвам, че това е възможно да се случи. Преди няколко години започнах дисертация. Много теренно ходене, което аз така си го бях направил. Ако е картата за България реална, ще имаме една малка чертичка тук по край южната граница и една друга тънка чертичка по Стара планина и тук е една точка в Странджа. Това е най-разпространеният вид орел в света. Изключително адаптивен от пустинята Сахара до северните полярни области. Има все още, може би, няколко неоткрити популации. Най-интересното място за скалния орел е Етиопия, където той може би е на ръба на изчезването и там той се среща с друг също толкова силен като него. Черният орел го доминира. Единственото място в света, където друг вид орел го доминира. Най-невероятно направената карта за разпространението на скалния орел в определен район. В Западните Алпи, във Франция, тъй като е национален парк, за 30 години са изследвали този незастрашен вид. Тия полигончета са гнездовити територии. Виждате как всичко е плътно запълнено. Когато са почнали в началото, двойките не са били толкова, но постепенно с популацията в Алпите се увеличава. Вече е напълно сатурирано почти навсякъде и се появяват нови територии, по-мънички, вклинени между други по-големи. Те нови двойки просто успяват да се заселят някъде и да откраднат част от територията. Зелените точки са им гнездата. Тук са работили много рейнджери и те са успели въз основа на визуални наблюдения да определят границите на териториите им. Не е сателитно проследяване. Границите на териториите им са по планинските била. Съседните двойки, те са с установени територии. Реших да добавя и тук тая картинка. Някой може ли да каже защо съм я добавил? Някой хрумва ли му? Идеята е, че Алпите в момента наподобяват това, което е било в миналото, тъй като човешките заплахи са почти унищожени в момента. И вече регулацията е вътревидова. Полово зрял орел, който е вече много силен станал, търси място, къде се намести да гнезди, обаче пълно е навсякъде, няма празни територии. Начинът му е да влезе в смъртен двубой с някой друг орел, да се намести в популацията. И основната причина за смъртността на възрастните скални орли в Алпите е смърт в резултат на битка с друг скален орел. В случая отскоро два орела паднали върху покрив на къща или керамидите и въртяли са падали. Това в България все още го няма, не сме го установили. Нашата популация е осакатена, ще видите, така че на тях не им се налага да правят такива битки чак. Сателитно проследяване от Алпите, колко силно е влиянието на тази опасност от други скални орли. Това са две млади скални орелчета, едното излетяло от това гнездо, другото от това, едното с предавател, другото с предавател. Виждате как се стоят в териториите на родителите и това не стъпва тук, както и това. Определен в природата V-образен профил. Ако сте някъде високо в планината, дори без бинокъл, дори да нямате опит, гледате този профил. И е лесно, само да имате представа за мащаба, ама това е трудно за мащаба. Има няколко категории по размер, които са V-образни. Мишелов 1,20 м, после скачаме на 2 метра, това е скалния орел, със същия профил. Значи трябва да може да направите разлика между 2 метра и 1,20 м. Едното е толкова, другото е малко мишеловче, ама на 2 км е трудно, ако нямате опит. Така и следващото с V-образен профил вече е белоглавия лешоят, обаче той е с двойно по-къса опашчица. Така че ако можете да оправите мащаба, може да сте доста сигурни, дори без да видите цветове, дори без бинокъл. Горе над скалния орел пък е блатарят. Хибридизацията с царски орел. Тая птица е снимана в Румъния, мистериозно хибрид с опашка на млад скален орел. Тук горе наподобява изцяло на царски. Царския орел в Румъния почти го няма, а скалния е широко разпространен. Хипотезата е, че царски се
размножил с скален орел някъде в Румъния. А пък той орел горе, вижте колко е уникален. Това го водят, че е скален орел във Франция. Вижте го, то си е като царски лендинг лайтс, така наречените. Главата е изключително сламено-жълта за скален орел. Тия орли са мистериозни, има ги във Франция, виждани са и в Испания. Може и в България някъде да има такъв орел. Да го знаят фотографите, че скален орел винаги е добре да се снима. Нашите орли не са много снима и няколко двойки се снимат по планините. За половия диморфизъм, вижте каква огромна разлика между мъжкия и женския. Кия не винаги е така, но има някои мъжки, които са много дребни или пък женски, които са много големи. По този начин могат да експлоатират различни видове плячка. Женската може да улавя по-едра плячка, а мъжкия е по-бърза и по-динамична и така могат по-оптимално да използват средата. Малко като два различни вида имат по-голям хранителен спектър. Так нещо, ако объркам, коригирам. Това е само оръжието. Той е нокът към 6-7 см и всъщност той убива чрез стискане, задушаване и често от инфаркт и страшно силно стиска. Ногтите влизат между, нарушава гръбначния стълб и обездвижва животното. Това затруднява дишането, защото вече е пробита гръдната кухина. Друг неизследван казус, аз се интересувам най-много от поведение. Виждали сте много битки на орли на фотографите, където снимат на места за хранене. Знаете тия кадри с телероите, морски орли и скалните, които се бият в Камчатка. Това са битки за храна, има някаква мърша и те се бият за тая мърша, кой да изяде. И те не се убиват при тия битки. Няма случай да са сбили на някаква храна и един е умрел, орел да е паднал и да е умрел. Не са бият с цел да се убият, а редовно се избиват за територията. И аз винаги съм се чудил, защото кадрите по някои от фотографите от филмите са много впечатляващи. Както орел хваща другия, примерно и тук и викаш край, той орел умря, малко пускат се и всеки се продължи. Могат много лесно да пробият другата птица, но не го правят. Въобще поведението е много, много слабо изследвано. Кайнизма е когато по-голямото пиленце убива по-малкото. Има десетки статии за този кайнизъм при скалния, при малкия креслив орел, при други орли. Защо от еволюционен план това въобще се случва? Има много обяснения, но едно нещо, което си е моя хипотеза. Замислете се, това е царя на небесата. В условията на запазена популация, когато няма въздействие от страна на човека, тия орли се регулират вътре видово. Тоест, за да оцелее този орел, за да се размножават, трябва да може да убива други орли, защото те ще се опитат да го убият. Може би започването на живота му с убийството на другото пиленце е нещо като бойно кръщение за оцеляването му в природата. Толкова много статии, нито една не го е заковала. Изпадаме в това да казваме, има много причини, първа, втора, трета. В Испания сега, подобно на Алпите, вида страшно много се увеличава и почва да навлиза в нископланински и хълмисти и почти равнинни места, същите местообитания като нашия царски орел. Същевременно супер много храна. Нови колонизатори в ниските територии имат най-високия гнездови успех от всички други по 2 и по 3 малки. Може да се срещнат данни, че е най-бързото животно в света, че може да е по-бърз и от сокола скитник при вертикално спускане до 300 км в час. Териториалните му полети са вълнообразни с цел да го види партньора му и съседите. И в същото време и съседите го правят това нещо, ама ние много рядко го виждаме. Аз съм го виждал може би само веднъж. Нашите двойки са много далече една от друга. Беше един зимен ден и той орел почна да се гмурка. Точно така проби слънцето, облаците и февруари месец почна един сняг и аз там знам, че на 6 км има друга двойка и почвам да гледам усилено. И там виждам над билата в същия момент как една точка така. Ние не можем да ги видим, ама те се виждат. Представете си билото на Стара планина или пък Родопите, някаква хомогенна планина. Зимата хормона ги е ударил, мъгливо, облачно, в един момент скъсват се облаците, слънцето, дигат се тия орли и всички едновременно почват да маркират. Такива данни има от Шотландия, където двойките са на гъсто. Там имат гнезда по 3, по 2, по 4 км. Има места, където от едно място може да видиш 4-5 двойки. Ние не ги виждаме, но те се виждат една друга и по този начин вероятно си преценяте възможностите. Далече една от друга, обаче се следят. Ако един орел е нещо наранено крилото му, няма да може да прави такива добри териториални полети. Става вече мишена. Някой скитащ, не размножаващ се, вика, този там не го била, там ми е шанса. За зрението, светлочувствителната област в окото е фовеята и хищните птици имат 2 фовеи. Могат да увеличават поред това през коя фокусира, обаче трябва да се променят ъгъла на главата. И когато, да речем, целта им е за да видят
с увеличение, трябва да направят така. Ако гледат така, не могат да я увеличат. За да я увеличат, така трябва да правят. Той орел в момента гледа птица, която лети високо. Когато гледате хищни птици в природата, по начина, по който се завъртат главата, може да разберете на къде гледат и тогава и вие да видите това. При пролетна миграция, например, в Сливен, аз там много съм гледал, стои си орела, нали, там на скалата и в един момент так, а ти го гледаш непрекъснато. Като направи так, почваш да търсиш над него, виждаш, блатар минава. После пак го гледаш, пак так, виждаш, там бил Пашатия Мишелов се е появил. От статия за България от 70-те години, как скалният орел чупи костенурките. Това никой фотограф не е успял да го знае. Защо орела пикира след костенурката? Няма обяснение в научната литература. Наклонени терени много често ги чупи. Съм виждал как пада костенурката, тръгва се търкаля и веднъж съм виждал как е загубена. Наистина не можа да е. Орела като го прави това, тя непрекъснато ускорява. Орела обаче не може толкова финно да ускорява. Той като тръгне след нея, начало тръгвам примерно много бързо и да я стигне. И после забавя, после тя рязко тръгва надолу, после той пак се свива, настига е. Върховия хищник, скалния орел, регулира другите хищни птици. Вътре гилдийно хищничество. Тия, които са силни колкото него, например морските орли, карталите, трудно се убиват един друг, но скалния орел в Испания убива малки карталчета в гнездата, а пак те му крадат храна. Соколът скитник тук е нарисуван млад. Има само единствен случай. Наблюдавам в Северна Америка как възрастен е убил скален орел. Минал един възрастен скален орел пред скалата, скитник пикирал и орела нещо не реагирал. Орлите са арогантни и понякога се правят, че не забелязват. С малки ястреб най-лесно се забелязва. Ястреб го пикираше, му откъсне перата от главата. Абсолютно не реагира. Накрая идва по-близо и той вече прави. Той орел е направил фатална грешка, игнорирал е скитника, той го е и орела е паднал и така. Всички други хищни птици, скалният орел може да ги яде, голяма заплаха е за тях и за това покрай него не гнездят други хищни птици. Единствено керкенези в нашите условия. Керкенеза покрай скалния орел винаги е в такава дупчица в него и влиза вътре. Иначе скалният ще изяде малките. Бухала много интересно, Митака има най-интересното наблюдение. Орелът около бухала. Грабчили са с ногти, с разперени крила, падане на земята. Седат така супер дълго, без да мърдат. След това стане на страшен вървел, въртат се като топ, опитват се да се хванат един друг с крака. Вероятно Бухала успял да докопа някакъв орел на много неприятно място и орел започна да издава то характерния негов клякващ. Пуснат се, орел излетя, дигна се нагоре, Бухала сега поне 5 минути като трапери на приятно, е бил супер моден. Пошини се, изтръска се хубаво и това на пащера голяма. От миналата година има една данна от Казахстан. Краш в популациите на всички гризачи. Видове лук, джербили и скалните орли изяждат малките египетските лешояди и бухалчетата. Обаче изяждат бухалчета след като напуснат гнездо. Явно имат респект от възрастните. Скален в храна на бухала мисля, че не е откриван. Но бухалчета тук-там по Европа има намиране. От далечния изток в Русия фотокапана от изследване на тигрите. Кой беше той елен? Петниста елен ли е това? И пред фотокапана орела нападнал го и има няколко снимки, когато идват да проверят фотокапана и изядения елен. Това правят те при лов на едра плячка, забиват ногтите в гръбначния стълб и обездвижват животното. Невероятно адаптивни за връзката на скалния орел с хората. Когато го видите в природата, ако изникне от някъде случайно и дори да нямате никаква представа от преди това, просто се появява едно усещане за възхищение. Вървите по пътеката и тук изведнъж излезе един орел. Не го е страх от вас, той гледа така с пренебрежение, оттегля се бавно, без бързане. Защо пък толкова много сме им се възхищали? В далечното минало тия проблеми, които сега ги има, отрови, електрокъшен, които намаляват популацията им, регулацията е била вътре видове. Всъщност тогава хората са наблюдавали тия борби между орлите. Имаме една статия на Фарма от 19 век от България, който минава през Софийското поле и вижда всеки ден по няколко гнезда на царски орли. За няколко дни вижда как два царски орела почти се убиват. Това никой не го е виждал в България от тогава до сега. Софийско е имало сигурно над 100 двойки от царски орли и е имало супер много неразмножаващи се птици. Теоретичната постановка е, че за 100 двойки ще има още поне 100 или дори 200 неразмножаващи се възрастни птици, които отчаяно опитват да се намерят място някъде в популацията. И древните са се възхищавали, започнали сме преди хиляди години да ги използваме пък за лов, включително и на вълци. Лова на вълци само най-едрите и най-силни женски скални орли и определени индивиди. Той не може 100 вълка да лови.
може 5-10 и накрая пострадва. Имало е в римските легиони, той е войн Аквилифер, който беше на втора най-важна позиция в целия легион. Носи лъвска кожа на главата си и носи бойния орел, който е символа на легиона. Тя се пази с цената на всичко и ако бъде взета от вражеската войска, императора разформирова легиона. И защо орела? Това е един вид идеала за воин, скалния орел. И неандерталците дори са почитали хищните птици. Мислили ли сте защо пера от млад скален орел на главата на вожда? Защо не е от възрастен? Доказва се, че младите орли са по-агресивни, тъй като те имат по-лоши ловни умения и особено зимата, когато поради лошите си ловни умения много е рисково да загинат от глад. Те компенсират с агресивност и на битките за мърша те доминират възрастните. И вече отиваме на въпроса защо са бели перата. Но има хипотеза, че бялото при скалния орел е символ за агресивност и за опасност. Това се струва да се изследва, защото примерно белия гръб на ястребовия орел, бялата глава, морския, бялата опашка, що са бели тия неща? Черния орел в Африка, с тая бяла подкова на гърба. Сетън Гордън е изследовател на скалните орли от преди 120 години. Той е бил тогава единственият орнитолог в Шотландия. Също невероятен белетрист, има уникални книги, ако обичате да четете за природата в стила Йовков, Елин Пелин. Това е абсолютната класика. Той е вдъхновил много последващи орнитолози, нашите български изследвания. Тая карта, това е най-важното нещо, което произведохме. 94-5 двойки са в момента. Имаме огромен процент млади птици в двойките. Това символче с бяло и черно са двойки, които са смесени. В природата, при една здрава популация, процента на младите птици в двойките е само 1-2-3%. Възрастните са към 95-98%. Само тук-там има някакъв супадул. Обаче нашата популация е осакатена. Ако приемем, че всяко едно кръгче е по една птица млада, 7-8 от тях са две млади птици, има към 50-60 млади птици, които са между 2 и 4 годишни. Преди 2-4 години не ги е имало. Станали са част от някаква двойка, просто защото не достигат птиците. Имаме много празни територии. Тия хиксчета са празни, традиционни територии. Най-излезе ситуацията е тук, защото тук се трови най-много. Това са територии абсолютно перфектни. Гнездата стоят на 5-6 места и все още стоят стари гнезда. Много интересно е дървогнезденето. Аз си поставих за цел да намеря повече от гнездата на дървета. Има още 3-4-5 двойки за намиране. Трудни за намиране, но много интересни. Те гнездят на дървета там, където няма идеални скали. А когато има хубави скали и пак гнездят на дървета, това е почти винаги, защото има голямо безпокойство на скалата и те от предишните години са научили, че тук не е безопасно. Двойка на пречупен бор от източните Родопи. Тук друго много старо гнездо на вековен дъб. Избират често най-огромното дърво. Дъб в източния Балкан. Това е бук в източния Балкан. Двете са в територии без нито една скала. Тази двойка също няма нито една скала. Мътеха, обаче се провалиха. Скалният орел, типичното при него е гнездото да е вътре в корона, да не е като при черния лишоят на върха. От жегата малкото е уязвимо. Друго, което направихме, изследване с фотокапани. Сложихме фотокапан, когато малкото беше някъде на около 20 дни. 12 000 снимки. Виждате 50 костенурки, сънливци. Сънливеца си влизаше в гнездото. Орлите, като го напуснаха, много често имаше сънливец, който си ходи по гнездото. Някъде към 80 случая на носене на свежи зелени клонки. Женската, тя като нахрани малкото и после взима остатъка, най-често чекоруби от костенурки и ги изхвърля на някъде. Не знаем точно къде и как ги пуска. И след това застила. И се поддържа много чисто. Защо орлите са толкова зле в България? Най-голям проблем е незаконното залагане на отровни примамки. Това е снимка от преди няколко седмици от Гърция, колегата Лаврентис. Ето е двойката, той е мъжки, той го е хванал. Двойката с малкото, отровени. Предположението беше, че някакъв дребен хищник е бил отровен. Това не е първа такава снимка тук от Балканите с цяло семейство скални орли. Това е двойката, която е по южните склонове на Гимерджински снежник. Ние нямаме двойка от нашата страна, трансгранична двойка. Другия проблем е от стрела. Това е снимка от Швейцария. Почнал той орел да яде кокошки редовно. Това е начинът, по който най-често орли се
са се убивали в миналото. Смъртността от толкова удар, която в България имаме само 2-3 данни. Това е много по-често явление. Вероятно, установява се основно с сателитно проследяване. Така разбрахме царските орли, че за тях това е най-големия проблем, електрокъшана. Преди това нямаше нито един случай на убит царски орел от ток. И ветрогенераторите е друга заплаха, по-голяма щета в бъдеще. Няма много данни за убити орли от ветрогенератори в Европа, но намаляват им местообитанието, намаляват качеството на територията. Има убити орли вече в Испания. В Америка има огромен брой убити орли. Там, където е най-голямата смъртност, имат под ветрогенераторите колонии на прерийни кучета, както се убиват мишеловите често по пътищата, като види полевката да пресича и всичко му се изключва и не се дава сметка, че колата ще го блъсне. Моята лична хипотеза, просто в един момент започват да ги подценяват. Просто свикват с тях. Отначало го е страх и постепенно с дните, седмиците, месеците разбира, че може да мине близо. Има записани видеа как лешояд бива убит. Едното, което аз съм виждал, набира височина покрай въртящия си ветрогенератор. В един момент просто го удря перката без абсолютно да реагира. Ужасното нещо е, че тия ветрогенератори опропастяват природата. Тая планина не е същата вече, като се сложат. Шум, книги, които съм ползвал и литература, която съм ползвал. Благодаря ви много.